имаш рутина и пак преспиваш по 30-40 минути, а понякога и повече. Сега ще ти разкажа какво стана. Миналата седмица с мен се свърза една майка, с която работя за първи път. Имат рутина, имали са досега изграден режим и изведнъж преспиването започва да става по 40 минути всяка вечер, за всяко вечерно заспиване. Майката е чела супер много, беше сигурна, че става въпрос за асоциация, детето вече не може да заспива само, беше много притеснена. И започвам да задавам въпроси и разпитвам какво правите вечер, как протича рутината ви, имате ли такава, и започва да ми разказва тя. Събличам го, правим масаж, пеем песничка, после правим баня, в банята се поразбеснява и после го слагам да спя. Ей, тук те спирам. Повечето родители не виждат проблема тук. Има си рутина, има си последователност, всеки ден правим едно и също. Отговора ще откриеш в коментарите. Къде беше проблемът, какво се случи и за колко време постигнахме този резултат.